Моето детство започва от моето родно село. Аз мога да кажа малко така, едва ли ще бъде пресилено, ако кажа, че съм се родил на Хорото. Тук имам снимка с майка ми и баща ми. Започвам много от малък да играя, да свира. Нашия род и от страна на майка ми, и от страна на баща ми са доста музикални хора. И аз като малък започнах да свира и да израснал съм между Хорото и песните. Съдбата стана така, че баща ми беше миньор и при злополука загина и ние с майка ми се преместихме да живееме в София. На 10 годишна възраст се записах в, тогава беше танцов състав, на Двореца на пионерите. И на 11 годишна възраст за пръв път ходих на турне с танцовия състав в Италия. След това израснах като танцор. Като танцор от Двореца на пионерите съм ходил в Съветския съюз тогава, в Естония, нали, Талин, Пярно. И след това останах с акордеона да свира и като корепетитор на танцовите състави. Като започнах в техникума да уча, се записах в духовата музика, защото бях много мераклия да свира на кларинет. Взех кларнета и музиката от акордеона я прехвърлих на кларнета и започнах от малък да свира на кларинет. Бях на 15 години, 16. За пръв път в моето село на 24 май се явих да свира с кларинета, а тук и ставаха хора и хората викат: ама ти с това кранеле ще свириш, нема ли да си с акордеон? Викам: не, с крането ще свира. И те вече започнаха да свикват. Имахме младежки оркестър, който беше от техникума съставен. И почнаха да ни пазарат тук да свириме по сватби. Тогава беше лошото, че сватбите беха по 2-3 дни. И свирехме, обикаляхме селото. Тук имаше стари музиканти, които уважаваха ни. Ние младежи, и те ни се радваха, хората. След това вече почнах да свира в София, по заведения и по сватби, и там живеех близко до махалата, до квартал Христо Ботев, Абесиния, така наречената. Това е една от най-големите школи за народна музика, Абесинската школа. Аз се гордея, че съм я завършил нея, защото там има едни приказки. Иво Папазов Великия казва: който не е свирил в Абесиния, много-много да не казва, че е народен музикант. Хората са там, разбират от музика, имат собствен стил. Там научих този стил, интересния да го свира, който за съжаление малко хора го свират. Но все пак има. И там вече направихме един оркестър с Сашо Романа, с едни други музиканти, тамошни. Познавам стари музиканти, Шолеята, Гошо Шолеята, той свиреше на кларнет и на гадулка. С моя окя свиреха по сватби, ходил съм с тех и започнах така да имам клиентела за сватбите като младежи. И оттам ме вземаха да свира в воденичарски механи. Бях само на 18 години и ходихме в... Тогава беше Западна Германия, един месец да свириме. Аз учих и в техникума. И след това се върнах, по сватби, по събори свирех и отидох войник в Асеновград. Там е музикален град, много оркестри има. Вече се запознах по-отблизо с тракийската музика. Станимъшките музиканти са доста стилни и добри музиканти. Музиката, след като се уволних от казармата, ми тръгна доста добре и така започнах да ставам известен, а прекора Данчо Писеца ми го служиха в квартала, в Абесиния, тъй като когато започнах да свира по квартала, бях малък, на 17 години, висок и слаб, и хората викаха: този е като Писец, а пък свири с кларнета. Писец, някои от по-младите може и да не знаят какво е това, на перодръжките, отдолу дето се пишеше, се топеше в мастило. Така че
прякора се слага от народа. Народа слага най-точния прякор. Сега слушам колеги, слагат си сами прякори, което едва ли е редно, но техна работа. И като се уволних от казармата, вече започнах да ставам популярен. Кой ще свири на събора, на сватбата? Данчо Писеца. Данчо, даже хора имаше, които не ми знаеха името. Писеца, Писеца. И тогава беха такива времена, свирехме по палатки, по сватби. И аз така ми се текоха нещата, че нали, ангажиран петък, събота, есенно време свирехме по изпращания. И така много вкъщи не съм се засядал. И като се роди дъщеря ми, така съм помагал, но като се роди сина ми, вече бех доста известен музикант и той не ме познаваше. Първите две години, така като вече почна да разбира и ме види и се крие от мене. Майка му вика, това е татко ти, той къде да ме види? Аз се по свирене, при това работех пред деня. И така, живота мина, доволен съм от себе си, тъй като това, което Господ ти е дал като талант, трябва човек, който е свързан с изкуството, да пее, да свири, да рисува, да е скулптор, дори архитект, да е, трябва нещо да остави след себе си. Тъй като след като Господ го е надарил с някаква дарба, трябва да и тези след него да видят какъв човек е бил. Песните и музиката, в крайна сметка, човек се ражда, живее и умира. Само песента и музиката остават след него, за него спомени да дават. Това е нещо, което ще бъде грехота някой, ако има дарба да свири, да не остави нещо след себе си.